предали всичко на Господа. Бог иска ние да не крием нищо от Него, защото Бог знае и всичко от нашия живот. Бог знае и нашите мисли тази вечер. Затова нека като вярващи синове и дъщери на Господа, нека да бъдем откровени чрез нашата молитва, като му споделваме всичко от нашия живот, защото Господ знае всичко от живота ни. И нека да вярваме това, което споделваме пред Господа. Словото ни потвърждава каквото да поискаме в името на Исус. Нашият Отец Небесен ще ни го даде, любезни братко и сестро. Нека да се молим. Господи, благодарим Ти отново за тази вечер. Благодарим Ти, Татко Небесен, че отново докосна сърцето ни, отново посети душата ни, Боже. Ето, ние сме благодарни за тази вечер, че имаме възможност да оставим всичките земни грижи, проблеми, които имаме на нашия живот. Господи, ние дойдохме да търсим Тебе, единствения Бог, който оставим Твоето име, като чувстваме силата и благодата на Святия Дух върху нас. Благославяй моите брати и сестри. Благославяй, Господи, останалите, които са между нас. Потърси ги чрез Твоето Слово. Посети ги чрез Святия Дух. Говори им чрез Святия Дух, Боже. Освобождавай пътят им. Освобождавай ги от духът на лукавщина. Нека Твоя Свят Дух да освобождава всичките мисли на моите братя и сестри, които са между нас. Нека те да мислят тази вечер да бъдат с Теб, Господи, в Твоя храм. Нека всички да мислят да хвалят Твоето име. Нека всички да се надяват, Исусе, на Теб, защото Ти благославяш тия братя и сестри, които искат със цялото сърце и със цялата душа. Благославам, Боже, в името на Отец, Сина, Святия Дух, всички мои братя и сестри, нека да бъдат благословени в името на Исус. Нека да бъдат изпълнени в името на Исус. Нека Святия Дух да дойде върху тях. Нека присъствието на Святия Дух да дойде върху църквата ни тази вечер. Нека присъствието и силата на Святия Дух да ме употреби като съд за Господа. Желаем да пеем за Господа. Желаем да хвалим Неговото име отново тази вечер. Исусе, благославяй ни чрез дарът на Святия Дух. Благославяй ни чрез плодовете на Святия Дух. Искаме, Господи, любов, единство и разбирателство в живота ни. Това слаем просим в името на Отец, Сина и Светия Дух. Халилуя. Амин. Амин. Мисли, че дойде за човекът, но трябва да има мисли, че ние идваме за Господа, всички да хвалим Неговото име, защото Исус умря за нас. Исус умря за греховете ни. И днес ние чрез нашата надежда живеем за Господа и за Христа. Да казваме на Господа тази вечер: Господи Исусе, при кого да отидем, към кого да се обърнем, защото Ти имаш думи за вечен живот. Нека всеки да сповядва тия думи пред Господа Исуса Христа. Къде да отидем тази вечер? Къде да се заблуждаваме тази вечер? В улиците на този свят, който винаги има заблуда и измама, но ние идваме с цяло сърце пред Господа Исуса Христа да ме спокланим с дух истина отново тази вечер, любезни братко и сестро.
Ние повярвахме и сме познали, че Исус Христос е Божий Син. Затова днес искаме да се кланим с дух истина пред Господа. Искаме да хвалим името на Исус с цяло сърце и с цяла душа. Бъдете благословени. Нека хвалението ни да се приготвим. Кажете го на Господа. Ела, виждал велико сопроманде, нека че силах ти сила, каваш ти сила се на бащуте. Нека всички да го казват на Господа, като пеем всички да прославим Неговото име. Халелуя! Слава
със света, а не мори. Казва Бог от небеса, върви се ти, народът ти пусна със света, а не мори. Казва Бог от небеса, върви се ти. Защото Бог знае състоянието ни и Бог знае, ако някой е притеснен, затворен или болен. Позволете на Господа да направи чудеса знамения във вашия живот. Нека да се молим заедно. Исусе, Ти знаеш всичко от живота ни, Татко. Ти знаеш, че ние жадуваме, искаме тази вечер да бъдем потопени в Твоето благословение и в Твоята благодат. Ние Те молим да дойдеш, дойди, Господи, цели централно свято място. Благослови ни тази вечер, Боже. Отвори сърцата на моите брати и сестри. Очисти сърцата ни от греховете ни, Господи, от всякаква слабост. Умий тялото ни чрез кръвта Ти, Господи, и чрез Твоята слава. Желаем да чувстваме, Боже, Твоето присъствие тази вечер. Желаем да чувстваме помазанието на Святия Дух върху нас. Желаем, Господи, Твоето благословение да спратиш върху църквата. Благодарим Ти, че Ти отново спрати моите брати и сестри. Благодарим Ти, че изпрати ново на покаяние. Благодарим Ти, че върна отстъпниците. Благодарим Ти, че изпрати заблудените. Ето вечерта Боже благословена. Всички ние разбрахме, че ние сме в правилния път. Исусе, укрепи ни във вярата, Татко. Ние Ти благодарим. Благодарим Ти, Исусе. Халелуя. Амин.
сърцето ни да бъде отворено за Господа. Нека се радо да хвалим името на нашия Господ Исус Христос. Алелуя! Слава на Исус! Алелуя! Свято да си, мощно да си, мъдро да си, негови венге, Него хвали да се заве. Алелуя! Свято да си, мощно да си, мъдро да си, негови венге, Него хвали да се заве. Свят си ти, Боже мой! Тази вечер заслужаваш хваление и поклонение. Да, Господи! Помогна Тебе, Святи Боже мой, благословен да си, издигаме Те, Боже мой! Искаме да пазим тишина тази вечер. Нека да слушаме това, което е много скъпоценно с нас. Какво иска Господ от вас? Какво Господ иска от нас отново тази вечер? Бог иска от нас и трябва да мислим тази вечер, да се молим, да мислим, да му споделим всичко от нашия живот. Ако човек иска да бъде благословен, ако иска някой Бог да благослови неговите нужди и проблеми, Бог да благослови неговия живот, нека всичко да сподели от своя живот на Господа Исуса Христа. Бог иска да мислим с радостно сърце, да хвалим Господа Исуса Христа тази вечер. Вярвам, че има такива радостни сърца тази вечер, които жадуват и желаят да хвалят името на Господа Исуса Христа. Знаете ли каква е Божията воля тази вечер? Божията воля тази вечер да обърнем
да обърне внимание на твоята молитва и да имаш отговор. Божия да бъде тази вечер да обърне внимание на твоята молитва и всеки да има отговор, когато се моли с вяра пред Господа Исуса Христа. Това е най-доброто и най-благословеното пред Господа Исуса Христа, уважаеми братко и сестро. Днес милиони хора чуха, че Исус Христос е умрял на кръста заради нашите грехове, но тия милиони хора днес ги няма тук. Тия милиони хора днес ги няма по църквите. Те са в света. Но благословени сте вие, църква Христова. Благословени сте вие като църква пред Господа, защото се доверихте на Господа. И с това тази вечер сте пред носете на Исус Христос. Какво да направим? Да му се покланим с дух и истина. Къде да отидем? Към кого да се обърнем? Като нямаме подкрепа и помощ от човеците, а само имаме подкрепа от нашия Господ Исус Христос. Защото Той е Бог на любовта, да кажем амин. Нека душата ни да жадува да хвали Господа. Нека душата ни да жадува за Бога, уважаеми братко и сестро. Нека душата ни да бъде жадна за Божието Слово. Душата ни да бъде жадна да хвали и да се поклани пред Господа Исуса Христа с дух истина. Затова сме събрани тук тази вечер. Ако жадува нещо вътре от нас, ако жадува нещо отвътре, насърчавайте се, наслаждавайте се, радвайте се тази вечер, пейте за Господа, молете се, хвалете Неговото име, защото душата ви жадува за Божията истина, душата ви жадува за Божията правда. Искали, любезни братко и сестро, да отдавих на хвалението на пастора Стоян Бебето от град Ямбол, той да пее и да хвали името на Господа, и ние да пеем заедно да хвалим името на нашия Господ Исус Христос и да очакваме, че останалите братя от Кадеянов и от Завой също ще бъдат между нас. Бог да благослови. Чувстваме за Твоята църква Христова. Да разгледаме отложението.